Здравейте, драги зрители на канала ми! Днес ще направя едно кратко ревю на пистолет Snowpeak PP750. Първото нещо, което трябва да уточним, че може да се намери и в интернет информация за него под друго име, а не само като Snowpeak, но винаги го има значението PP750. Имена, които съм срещал са Artemis, SPA, има и други, които са малко по-рядко срещани. Нека да започнем с оглед на кутията. Първото нещо, което ми направи впечатление е, че кутията е сравнително малка. При измерване рулетката казва, че тя е дълга 45 см. На предната част на кутията е изобразен пистолета. Има и някои допълнителни уточняващи неща. Уточнява се какъв е калибъра, с маркер е маркирано, че е в калибър 5,5. Също така има картинки уточняващи, че пистолета се предлага в калибър 4,5 и 5,5, че има лястовича опашка на 12 мм, че с него може да има прецизна стрелба и че притежава пълнител в комплекта. Отстрани пък е изобразена марката. Интересното е, че тук пише, че Snowpeak съществуват от 76-та, което беше изненада за мен. Мислех, че са по-нова марка. Отстрани отново пише модела. Ето отново марката. Тук отново е уточнен калибъра. Има и няколко думи с цел предупреждение. Отзад на кутията пък също има някои технически данни. Отново се казва, че пистолета се предлага в двата калибъра 4,5 и 5,5. Дадени са някакви скорости с различни чашки. Това, което прави добро впечатление, е, че е написана масата на чашката, с която е измерена скоростта. Странно е, че едното е в системата си, а именно в грамова, другото е в имперска система, иначе казано футове за секунда. Така са решили китайците. Уточнява се, че няма заглушител. Също пише, че в калибър 4,5 пълнителя побира 9 чашки, в 5,5 7. Също така се уточнява, че обема на цилиндъра е 66 кубически сантиметра и той може да се пълни на 250 бара. Пистолета тежи 1,47 кг. Също така пише, че отзад приклада може да се регулира. Отново се споменава за лястовичната опашка. Коментира се, че спусъка може да се регулира и че в комплекта има пълнител. А сега нека да направим това, за което сте отворили това видео, именно да разгледаме пистолета. Отваряме кутията. Чува се как нещо подрънква. Интересно. Така. Вътре има едно опътване. То е посветено на доста от моделите на фирмата. Не е специално за този пистолет. Има картинки, които нямат нищо общо с този модел пистолет. Ето го и него. PP750. На първо четене прави много добро впечатление. Изглежда малко грубоват, но доста добре ляга в ръката. Ето тук е разположен манометъра. Както стана вече дума, цилиндъра му се пълни до 250 бара. Спусъка притежава едно винче, ето тук, което позволява неговата настройка. Честно казано, много ми прилича на спусъка на Диана Бандит и CP2, а също и на неговия братовчет PP800. Даже си мисля, че най-вероятно са идентични. Нещо, което прави впечатление е мерните прибори. Те не са нищо особено. Ето е мушката, ето го и мерника. Ето как става изваждането на приклада. Натиска се от тази страна, съответно и от другата има едно такова бутонче и приклада се изтегля. Ето, по
този начин той се застопорява. В случай, че не искате да го използвате, може да го извадите и да се лишите от неговите услуги. Ето как ляга пистолета в ръката ми. Бих казал, че е доста добре, доста удобен. Дори когато не е зареден, се усещат двете степени на спусъка. Хоп едната, хоп другата. Ето го и предохранителя. Това е съвсем ръчен. Ето. Предпазителя не се задейства автоматично. Задейства се ръчно. Ето сега не дава възможност да се натисне спусъка до край. Ето така се освобождава предпазителя. Да видим как става зареждането на пистолета. Зареждането на пистолета става посредством ето това лошче. С малко докосване той изкача само. Ето така пистолета е зареден. Нека да видим как действа сега спусъка. Ето е първата степен. Ето и втората. Пистолета си е определено шумничък. Цевта е частично заглушена. Нещо, което не ми направи добро впечатление е, че трябва, за да се монтира заглушител, трябва да се развие ето тази част отпред и трябва да се купи допълнителна муфа, на която се слага заглушителя. Но пък за това пък най-вероятно пистолета ще стане доста по-тих, защото дори сега е заглушен. Нещо, което ми направи добро впечатление е тази капачка, която е при дупката за пълнене. Тя не се вади много лесно, дори бих казал, че това става трудно. Нея я държи ето един такъв зелен опръстен. Сега да видим какво са измислили китайците за монтиране на оптика. За монтирането й са сложили ето този детайл тук. Той се движи напред-назад и най-вероятно е предвидено част от моноблока или пръстена да се монтира на цевната кутия ето тук, а другия пръстен да се монтира тук. Това, което ми прави малко лошо впечатление, е, че има известно играене. Въобще това е третото нещо, което ми направи лошо впечатление в пистолета. Играещата база ето тук, малко примитивните мерни прибори и невъзможността да се монтира заглушител сравнително просто. А сега няколко думи за приклада. Приклада се държи единствено на тези две оси за самия пистолет. Застопоряването става в ето тези два улея. Възможно е, предполагам, тези две оси да се свалят и на струк да се изработят още едни такива улеи през определено разстояние, така че да може да се застопорява на различни места и да покрива по-широк интервал от дължини. Нещо, което ми хареса в приклада е ето това нещо тук. Това е един винт, който като се развие позволява движението на ето този затилък нагоре и надолу. Ето така. Ето така вече е фиксиран. Задната част е гумена, мека, като цяло приклада е доста удобен. Но защото се държи на тези две оси, има известно игране, когато се монтира на пистолета, но това не е болка за умиране, по никакъв начин не пречи на стрелбата с пистолета. Нека да разгледаме какво друго има в комплекта на пистолета. Другите неща, които идват с него, са разположени ето в това найлоново пликче. Това беше един етикет, който беше закрепен за спусъковата скоба на пистолета. Съдържа пак някои предупреждения. Ето го барабана на пистолета. Ето се вижда, той има едно магнитче, с което се закрепя за самия пистолет. Това е инструмент, с който се развива манометъра. Той прави добро впечатление като направа. Единственото, което не ми хареса, че в началото имаше един заосенък, който се е останал при изработката му. Аз го премахнах. То ето как става развиването на манометъра. Той се нанизва тук и се върти. Спомням се, че като го купих, коментирах с
Колега, за какво ли служи това нещо? Първо не бях разбрал, че се маха тапата и се опитвах без отстранена тапа на манометъра, става дума за ето тази тапа, да развия манометъра и това никъде не пасваше. После разбрах за какво служи. Ако гледаш, Тоше, специални поздрави за тебе. Другото, което е в комплекта, са ето тези 3 шестограми. Разбира се, има и щуцер за пълнене на бутилката. Той е на бърза връзка. Не мога да кажа кой опръстен за какво служи, тъй като още не съм разглобявал пистолета, но съм почти сигурен, че ето този зеления е ето за тук. Освен с този пълнител, пистолета върви и с почка за единична стрелба. Ето я и нея. Тя отново се застопорява чрез магнитче за цевната кутия на пистолета. Ето го, другото магнитче ето тук. Разглеждайки частите на пистолета, става дума за опръстени, за щуцер, за барабан, за почка за единична стрелба и така нататък. Ми хрумна да направя сравнение между него и Диана Бандита. Ето тук съм ги сложил един до друг. Вижда се, че дължината им е приблизително еднаква. Разбира се, Бандита е малко по-дълъг, защото в момента е с монтиран заглушител. Иначе като тегло бих казал, че са почти идентични. Може би PP750 да е малко по-лек. Говорейки за сравнение, не мога да не направя сравнение между щуцерите на PP750 и този на Диана Бандит и респективно PP800. Щуцерът доста си приличат, като диаметриите са абсолютно идентични, даже бих казал, че в ето тази средна си част съвпадат, само че този на PP750 е забележимо по-дълъг и това се дължи на по-големия по обем цилиндър. Диаметъра на цилиндъра на този пистолет е 32 мм. Хрумна ми, че може да са взаимозаменяеми барабаните на двата китайски пистолета. Този е на PP750, този е на Диана Бандит. Вижда се, че те много си приличат. От една страна бих казал, че са дори идентични, но отново не са взаимозаменяеми. Ето тук в барабана на 750 има ето тази издатинка, която пречи да се вкара в цевната кутия на Диана Бандит. Този също не влиза в PP750, ето заради тази издатинка ето тук. При барабана на 750 такава издатина липсва. Точките им за единична стрелба също не са взаимозаменяеми. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало моето кратко ревю. Ако има нещо, пишете в коментарите. Желая ви приятен ден и много десетки!